Вие сте с новините на Национална телевизия България 24. Данък лихва остава 8%. Това стана с приемане от бюджетната комисия на второ четене на текстове от данъчното законодателство. Според реформаторите, запазването на 8% ставка щяло да привлече повече инвеститори. От ГЕРБ не се съгласиха с тези доводи. Според Менда Стоянова, нашите банки са свръх ликвидни и се чудят къде да намерят място на парите, за да работят. От ДПС признаха, че след банковата криза има нужда от набиране на ресурс. Това обаче трябва, според него, да се случи при една сигурна данъчна основа. Според тях, след няколко дни във фонда за гарантиране на влогове няма да останат пари. Според мен, да Стоянова, диференцираната ставка върху депозитите за български и чуждестранни лица е в нарушение на европейското законодателство, тъй като се дискриминирали чуждестранните вложители. Припомняме, че данъка върху депозитите на чужденци е 10%. Данък лихва бе въведен при първия мандат на ГЕРБ от тогавашният финансов министър Симеон Дянков. Начинът, по който Русия взе и обяви решението си за Южен поток, потвърждава още един път колко е важно да не сме зависими само от един източник на газ, коментира заместник-председателят на Европейската комисия Кристалина Георгиева. Тя припомни, че комисията винаги е държала новите газопроводи да се изграждат в съответствие с европейското законодателство. Тази позиция е известна на руската страна. Тя не се е променила вчера, така че не може да бъде причината за това решение, каза още Георгиева. По повод твърденията за загуби на България, които Брюксел трябва да компенсира, Кристалина Георгиева заяви, че Еврокомисията ще разгледа много внимателно последиците от решението на Русия и ще прецени как може да ускори свързването на страните членки в една енергийна мрежа. Европейският съюз е и ще продължи да бъде най-големият източник на инвестиции за България, подчерта Георгиева. В отговор на руските твърдения за ограничения суверенитет на страната ни заради европейското членство, комисар Георгиева заяви категорично, че България е суверенна страна и тя сама взима решение за това, кое е най-добро за нейните граждани. Проектът Южен поток е обект на редовни дискусии между Европейската комисия и участващите в него страни членки, допълни нейният заместник-председател, отговарящ за Енергийния съюз Марош Шавчович. В изявление за решението на руската страна той припомня, че Еврокомисията е била домакин на няколко срещи с цел намиране на компромис, който да е в пълно съответствие с европейското законодателство. Следващата такава среща е планирана за 9 декември и ще се проведе независимо от обявеното от Русия намерение да спре проекта, подчертава Шевчович. По думите му, този нов елемент също ще бъде обсъден на тази среща. Заместник-председателят на Европейската комисия заявява още, че постоянно променящата се енергийна среда е още една причина за изграждане на силен енергиен съюз, един от приоритетите на който ще е сигурността на доставките. България ще претърпи големи загуби от спирането на Южен поток. Това е заявил икономическият министър Божидар Лукарски на извънредна пресконференция в Министерски съвет, предаде агенция Фокус. Той посочва, че страната ще загуби най-вече в секторните инфраструктурни инвестиции. Лукарски изразява надежда, че проектът все пак ще се изпълни и няма да се стигне до окончателното му спиране. Решението е за Южен поток може да бъде взето само в формата Русия-Европейски съюз, каза още българският президент Плевнелиев. Агенцията уточнява, че българското правителство все още не е получило официално потвърждение от Москва, че целият проект е спрян и не коментира ситуацията. Цитиран е икономическият министър Божидар Лукарски, който заявява: за мен проектът не е спрян, докато не видим официалната позиция на Русия. Заместник-председателят на парламентарната комисия по енергетика Мартин Димитров предположи, че Путин може да блафира. Това е тактически ход на Путин и Русия за оказване на натиск над Европейския съюз и България. Те изобщо не са се отказали от Южен поток, изразява съмненията си Димитров. Над 2 милиона и 600 хиляди лева от задълженията на ВМЗ към община Сопот ще бъдат изплатени през следващите 6 месеца. Това заяви в Сопот министърът на икономиката Божидар Лукарски. Той уточни, че с подписването на споразумението за погасяване на част от дълга няма да се стигне до разпродажбата от съдия-изпълнител на общинските жилища, в които са настанени социално слаби граждани. Търгът беше насрочен заради задълженията на община Сопот към фирмата-изпълнител на проекта за изграждане на пречиствателната станция в града. След среща с ръководството на ВМЗ, министър Лукарски съобщи, че предприятието ще изплаща парите на трашове. По отношение на стратегията на правителството за приватизация на предприятието от военно-промишления комплекс,
Министър Лукарски каза, че продажбата на тези заводи ще се разглежда много внимателно. Принципната ни позиция е, че раздържаване в сектора трябва да има, но на този етап конкретно приватизацията на ВМЗ не е на дневен ред. За сметките на ВМЗ в КТБ той каза, че парите на предприятието са в рамките на гарантираните депозити и то ще може да ги получи след като започне изплащането им на 4 декември. Междувременно жителите на Сопот, които по-рано заявиха, че ще блокират в четвъртък подбалканския път, казаха, че няма да отменят протеста си, въпреки постигнатите договорености. Жълт код за обилни валежи, обявен за 7 области на страната, сочи сайтът на Националния институт по метеорология и хидрология при БАН, цитиран от Фокус. Жълтия код е в сила за областите Пазарджик, Смолян, Пловдив, Кърджали, Хасково, Ямбол и Бургас. В останалата част от страната не се очакват сериозни валежи. Във връзка с усложнена пътна обстановка, обявен неучебен ден за учениците от основно училище Христо Ботев, село Раброво, област Видин. Взети са мерки за разчистване на пътя и за възобновяване на учебния процес. Във връзка с авария на електропреносната мрежа и с усложнената пътна обстановка днес е обявен за неучебен ден за учениците от село Христо Ботев, Белоградчик и учениците от основно училище Васил Априлов, село Рабиша, Белоградчик, област Видин. Взети са мерки за разчистване на пътя и за отстраняване на аварията в електропреносната мрежа. Неучебните дни са обявени с заповеди на кметовете на съответните общини. В областите Видин и Монтана са повредени 14 електропровода на ЧЕС. Заради студения дъжд, силния вятър и образувалия се лед, който натежава, има счупени дървета, скъсани проводници и паднали стълбове, съобщиха от електроразпределителното дружество. Във Видинска област без електрозахранване са 9262 клиента, в област Монтана 2907. За шеста поредна година стойността на винетките няма да бъде променяна. Това заяви министърът на регионалното развитие и благоустройство Лиляна Павлова. Годишната винетка остава на стойност от 67 лева, месечната 25, а седмичната 10 лева. Министър Павлова уточни, че от 15 декември ще започне разпространението на новите винетни стикери, а до началото на коледните празници в разпространителските пунктове ще има около 2,8 милиона винетки от различните видове и за различните превозни средства. Тя отбеляза, че приходите от винетки са единствения първоизточник на бюджета на Агенция Пътна инфраструктура, чрез който държавата инвестира за ремонт на републиканските пътища, а средногодишно приходите възлизат на около 220 милиона лева. Отбелязваме ръст при приходите от винетки от 6%. Това е добра и важна тенденция, обясни Павлова. Видеоклип с джихадисти, които държат отрязана човешка глава, е бил открит в компютрите на задържаните от ДАНС и Пазарджишката прокуратура, последователи на терористичната организация Ислямска държава. Ужасяващите кадри не били единствени, имало и други подобни сцени на насилие. Разследващите смятат, че имамът от Пазарджик Ахмед Муса Ахмед и останалите шестима задържани са сваляли клиповете от интернет сайтове, известни само на хора, споделящи техните идеи за джихад и радикален ислям. Общо 34 профила във Фейсбук са следили нашите служби преди да ударят групата миналата седмица, пише преса. Ахмед и последователите му влезли в полезрението на ДАНС, след като още през лятото започнали да споделят клипове и снимки с логото на ИДИЛ, а също и проповеди, съдържащи призиви за война, насилие, налагане на световен халифат. Тези действия на Муса съвпаднали с подозрителните му пътувания зад граница. Пред разследващите близките на имама съобщили, че той бил 3 месеца на горбет в Германия, но дали целта на излизането му от България била такава, ще се провеява. Чакат се отговори от партньорски служби и за чужденците, които са отсядали в Пазарджишкия ромски квартал Исток, на път за Сирия или обратно от размирната държава към Западна Европа. В петък Пазарджишкият окръжен съд остави Ахмед Муса и останалите шестима зад решетките. Разследването е под наблюдението на прокурор Недялка Попова от окръжната прокуратура в Пазарджик. Вчера тя отказа коментар, тъй като разследването продължава. И синдикатите и работодателите се заканват да излязат на протест в първите дни на следващата година. Едните заради увеличението на пенсионната възраст, а другите заради увеличението на минималната работна заплата, предвидени в бюджета за догодина.
Синдикатите са категорично против увеличаването възрастта за пенсиониране на хората от трета категория труд. Протест ще има. Вчера КНСБ и КТ Подкрепа излязоха със съвместна декларация. До края на месеца ще завърши проучването за организиране на протести. След това ще бъде самия протест, заяви Николай Ненков, заместник-председател на КНСБ. Работодателите също ще обмислят протест срещу това необосновано икономически неподплатено драстично увеличение на минималната работна заплата. Също така с тревожните опити да се намалят административните разходи и особено в сферата на отбраната и сигурността, заяви Васил Велев, председател на Асоциацията на индустриалния капитал в България. На нарочна пресконференция депутатът от Патриотичния фронт Слави Бинев обяви: препоръчан съм за този пост от председателя на Патриотичния фронт Валери Симеонов. Ако той каже да се оттегля като председател на Комисията по медии и култура, ще го направя. От думите на Бинев стана ясно, че друг вариант за хвърляне на оставка е същото да направят заместник министърът на отбраната Орхан Исмаилов и областният управител на София град Веселин Пенев. Двамата са назначени на Народна партия Свобода и достоинство. Част от реформаторския блок като Патриотичния фронт иска те да бъдат отстранени, за да не оттеглят подкрепата си от правителството. Съвместна група за наблюдение на режима на прекратяване на огъня в Донбас с посредничеството на Русия и ОСЕ се договори за прекратяване на огъня на териториите на Донецката и Луганската област, пише вестник Комерсант. Центрове за контрол на изпълнението на режима на прекратяване на огъня ще започнат работа в Луганск и Донецк. Служителите на центровете ще бъдат избирани между представители на въоръжените сили на Украина, отделни райони на Донецката област, представители на Русия и представители на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. На летището в Донецк продължават военните действия, въпреки сключеното премирие, предаде газета РУ. В района на летището се чува стрелба. По-рано за нарушението на премирието съобщи щабът на опълчението на самопровъзгласилата се Донецка народна република. От пресцентъра на Украинската служба за спецоперации обаче отрекоха тази информация. Израелският министър-председател Бенямин Нетаняху заяви, че ще разпусне парламента и ще поиска предсрочни избори. Нетаняху, който е начело на дясната партия Ликуд, нареди да бъдат освободени от постовете министърът на финансите Яир Лапид и на правосъдието Ципи Ливни и двамата лидери на центристски партии, предаде Reuters. През последните седмици, включително през изминалия ден, министрите Лапид и Ливни остро атакуваха оглавяваното от мен правителство. Повече няма да толерираме наличието на опозиция в кабинета, се казва в изявлението на Нетаняху. Според премиера, предсрочните избори може да се състоят в началото на 2015 година. Държавният секретар на САЩ Джон Кери изрази надежда, че следващото израелско правителство ще може да постигне напредък в преговорите за мир с палестинците, предаде ДПА. Надяваме се каквото и правителство да се сформира, то да преговаря и да постигне напредък към решаване на противоречията между израелци и палестинци, както и на противоречията в района, каза Кери от Брюксел. Той не коментира решението на Нетаняху, но отбеляза, че САЩ ще продължат да подкрепят Израел, както и досега. Френските депутати приеха с голямо мнозинство резолюция, в която правителството се приканва да признае палестинска държава. Целта е да се постигне окончателно уреждане на конфликта. Резолюцията няма обвързваща сила, но има силно символично значение в обстановката на растящ натиск в Европа за признаване на палестинска държава, отбелязва АФП. Израелското посолство в Париж незабавно реагира с изявление, че тази инициатива отдалечава възможностите за мир и е погрешно послание. Според Израел, признаването на палестинска държава преди всякакво уреждане на конфликта е сериозна грешка и проистича от едностранно решение, което може само да влоши ситуацията. Палестинската автономна власт приветства гласуването във френския парламент. България 24 припомняме, че на 30 октомври Швеция стана първата европейска страна, признала палестинска държава. От тогава резолюции, настояващи за признаване, бяха приети от парламентите във Великобритания, Испания и Ирландия. Ирак постигна споразумение с кюрдското правителство за размяна на петрол от автономния северен регион срещу близо 20% от бюджета на страната, разрешавайки така продължилото с месеци и безизходно положение, подкопало целостта на страната пред заплахата от Ислямска държава, предаде Едиот Ахронот.
Споразумението предвижда, че по автономното кюрдско правителство ще отстъпва 550 000 барела суров петрол на ден на Иракското министерство на петрола, повече от половината от които ще идват от спорните петролни находища в Киркук, каза иракският финансов министър Хошиар Забари. В замяна кюрдите ще получат 17% от националния бюджет за своя регион, плюс вноски в размер на 1 милиард долара за увеличаване капацитета на кюрдските въоръжени сили, сражаващи се с екстремистите. Гражданската война в Сирия е взела до момента над 200 000 жертви. Данните са на Сирийската обсерватория за човешки права, предаде АФП. Според проучването, броя на загиналите включва жертвите на военните действия между правителствените сили и опозицията, както и тези между ислямистите и останалите граждани в Сирия за период по-малко 4 години. Според базираната в Лондон неправителствена организация, повечето от загиналите са бойци от двете страни на конфликта. 130 000 от общо документирани 2354 загинали са военни или бойци от различните страни на фронтовата линия. Останалите над 70 000 жертви са цивилни граждани, включително жени и деца. Останете с програмата на България 24.